Хайде! Малко да се бари! Здравейте! Здравейте на всички! Здравейте! Здравейте, да купим пица на някой! Радно се! Е, браво, смете! Да. Пожелание за победа на 26-ти, която да бъде дълго години без при вас. Утре ще му замана, ти трябва да взема за мен служба. Върви да се няма. Мили хора, много години го очаквахме този момент. Много! Преди 9 месеца, ако си спомнете, в тази зала просрещнахме нашия председател, нашия лидер, Драга Данинов. Че ще имаме наш президент. И само след няколко месеца имаме наш президент. Сега казва, че ще променим държавата. Че ще приключим с паралелната държава. Че ще приключим с мафията. Че ще приключим с това, което се случва с българския народ. И аз си вярвам. И аз си вярвам, защото тя на всички срещи в България, на които аз от някой съм присъствал, знае болката, знае това, което измъчва нашия български народ. И тя си го поставила за цел. А тя е, както казват в Брезовско и още в този регион, пешкин момиче. Тя е сърд. Тя знае и може. И ние всички разчитаме на нея, вярваме в нея и съм сигурен, че на 26-ти вечерта се поздравим с една победа, която я чакаме доста години. Започнахме с Румен Радев и Илияна Йотова и тя е заради вас. Благодаря ви! Промяната, която стана с избор на президент и вице-президент, продължи с една болезнена, макар промяна в Българската социалистическа партия. И за това днес имаме самочувствие да кажем, че сме единствената партия, която чу народа си на референдума, промени себе си и тръгва на 26-ти към победа, за да променим и България. Няма нито едно нещо, което да съм ви казал на конгреса, на който ме избрахте за свой лидер и да не съм изпълнила до днес. Казах ви, ще променя БСП, за да променим България и го направихме заедно. Благодарна съм ви за тази подкрепа, която ни дадохте. Казах ви, ще направим всеки от вас, член или симпатизант на БСП, важен в партията.
вие ще взимате решенията. И променихме устава така, че ще избирате председателя си вие, пряко, всеки един от вас. По същия начин се обръщам към българите днес. Всеки един от вас, българи, ще бъде важен за нас в бъдещото управление на страната. Казах ви, ще въведем мандатност, защото народа очаква да отворим партията, да я направим привлекателна за граждански структури, за земеделци, за хора на науката и културата, за студенти, за млади. И да, макар и болезнено, ние въведохме тази мандатност. И сега казваме и на българите, така ще бъде и когато управляваме държавата. Всеки от вас ще има своето място при нас и заедно да взимаме решенията за вашия живот. Казах ви, че нашата партия е партия на народа, а не лидерска. И сама наложих ограничение лидера да бъде такъв не повече от два мандата. За да покажем, че членовете и хората са важни, а не лидер. И за това казвам и на българите. Ние не се борим за власт, за да се окупаем на местата си. Ние сме готови да отстъпим от тези места, но докато сме там, за да свършим работа за вас. Казах, че ще сложа край на задкулисните договорки. И го направих. Прекратихме онази коалиция, в която бяхме 13 партии, но в която много от тях присъстваха само заради облагите от властта и за субсидиите, а много често играеха срещу Българската социалистическа партия. Докато седяха при нас в парламента, на местни избори издигаха свои кандидати, които противопоставяха на БСП. Край на безпринципните договорки, както вътре в нашата коалиция, така и се обръщам към народа си. Когато БСП управлява, няма да има задкулисие и безпринципни спорове, само и само да сме във властта на ваш гръб. Всички партии говорят за промяна, но никой не направи това при себе си. Ние го направихме. И затова днес се изправяме пред България и искаме доверието на хората, за да им кажем, че ще я променим. Макар че от няколко дни се чуда дали промяна е най-точната дума. Дали по-точната дума не е смяна, кардинална смяна на управлението на Бойко Борисов и ГЕРБ. Кардинална смяна на модела на управлението по време на прехода. Тези 27 години ни отнеха много. Този преход създаде паралелната държава. Политиците на прехода я създадоха. Бизнеса на прехода я създаде. И ние трябва да сложим край на тази държава, която днес краде от българския народ 10 милиарда лева годишно. Готова съм да поема тази отговорност, разчитайки на вас за подкрепа, за да сложим край на корупцията, мафията и паралелната държава. Днес Бойко Борисов казал, че ще управляваме, докато изхарчим парите, оставени от тях. Не, господин Борисов, ще управляваме, докато върнем дълговете, които оставихте на гърба на българския народ, 27 милиарда лева. Ще управляваме, докато ги изплатим, докато надградим. И няма да ви допуснем отново в управлението, защото и за до година се каните да вземете още 6 милиарда лева. Една трета от всичко, изработено от всеки българин, не е негово. Една трета е дълга на България благодарение на Бойко Борисов. От всеки 150 лева, заработени от вас, 50 не са ваши. Вие вече ги дължите. Децата ни вече ги дължат. А той ще говори, че оставил пари, които социалистите да харчат. Остави дългове, но няма да му позволим да ги увеличава повече. От няколко дни, преди да говоря за промяната в конкретика, има един въпрос на въпросите. В България, на Балканите и в Европа.
Една чужда държава се меси във вътрешните дела на България. Един турски министър призовава да се гласува за партия ДОЗ в България. Един турски посланник участва в агитация за партия ДОЗ вътре в България. Един турски кмет иска повече гласове, за да въведе турски език като официален в България. Един турски министър от вчера казва европейски, османски шут за Европа. А друг призовава, раждайте по 5 деца и така ще превземем Европа. Това е днес въпроса на въпросите. Целостта, суверенитета на България, сигурността на всеки български гражданин. Какво прави нашия основен опонент? До вчера мълча по тази тема. От вчера плахо обяснява какви договорки имал с Ердоган. Ние тази работа я знаем. Не ни изненадва връзката Борисов-Ердоган. Те създадоха ДОСТ, за да ги подкрепи ДОСТ на президентските избори. Те помагат на ДОСТ, за да им бъдат патерица в следващото управление. Осъждаме това предателство на националния интерес на България. И искаме всички политици, всички държавници да се обединим и да кажем в един глас, когато става въпрос за България, няма наши и ваши. Тя стои над всички ни. Българската социалистическа партия ще върне честта и достоинството на народа ни на международната сцена. Категорично заявявам и на нашите партньори в Европа, и на изток, и на юг, че няма да допуснем чужди държави да определят живота в България. На европейците ние влязохме в този Европейски съюз и ще останем там, но като равноправни на другите европейски народи. И няма да се отнасяте към нас като към втора ръка хора. Няма да ни доставяте хранителни стоки второ качество. Няма да ни пречите да имаме позиция за отмяна на санкциите срещу Русия, защото те навредиха на българския национален интерес. Защото докато ние понасяме тези санкции, вие, уважаеми партньори от Европа, удвоихте стокооборота си с Русия, откривате нови заводи там и не спазвате санкциите. Затова казваме, ще се отнасяте с нас като с равноправен европейски народ. Ние ще върнем достоинството на българския народ, като кажем и ясно и категорично. Против сме да се подписва споразумение с Канада, в което ни задължават българското образование, здравеопазване, комунални услуги, публични услуги да минават в ръцете на концесионери и приватизатори. Това е национален капитал и българската държава ще провежда държавна политика в областта на образованието и здравеопазването. Разбира се, ще върнем вътре в страната справедливостта, солидарността, почтеността и правилата. Затова сме за българска индустрия, икономика, производство, земеделие, българско. Защита на българския производител. Създаване на фонд индустрия, който да помага за разкриване на производствени предприятия, за работни места. Слагане на таван на субсидията на един земеделски производител и разпределяне на парите на малките и средните за производство на плодове, зеленчуци, месо и мляко, защото искаме българска храна на българската трапеза. Имаме плодородна земя, имаме професионалисти, затова ще възродим българското земеделие, ще възродим напоителни системи, ще възродим кооперациите и не искаме чуждите търговски вериги да налагат на българския пазар второ качество стоки. 50% в тези вериги ще се продава българско. Искаме защита народното, националното и българското. За да има обаче такава икономика, трябва да имаме кадри, които да работят в тези предприятия. А въпросът с кадрите става все по-тежен. Миналата седмица имахме среща с работодатели,
които поискаха гаранции, че когато управляваме, ще им дадем възможност да внасят кандели от Индия и Тунис. Това е въпроса за българското образование. ГЕРБ въведоха закон за предучилищно и училищно образование, с който гарантират неграмотност на децата, с който взеха парите от държавните и общинските училища и ги наляха в частните. Подмениха програмите в учебници, до степен да подменят подигото с Робинзон Крузо, за да изтрият от паметта на тези деца историческата памет за България, да изтрият българщина. Категорично се противопоставяме на това и отменяме закона за предучилищно и училищно образование на ГЕРБ. Връщаме парите на държавните и общинските училища. Въвеждаме един учебник по един предмет за един клас навсякъде в България. Този учебник ще се пише от българската държава, от Българската академия на науките, от университета, от Министерство на образованието и държавата ще носи отговорност за неговото съдържание, а не частни екипи да взимат пари за това, да злоупотребяват и да подменят съдържанието така, както на тях им се иска или някой им нареди. Връщаме професионалните техникуми, за да има кадри за икономика. Във висшите училища ще има държавна поръчка за такива специалности, от които българската икономика има нужда. И там децата няма да плащат такси. Тези такси ще се поемат от държавата. Хем ще има кадри за икономиката, хем тези млади хора ще остават в България. Скъпи приятели, една от най-големите ни грижи, една от най-големите ни цели е да се преборим с демографската катастрофа. Каквото и друго да правим, ако няма български народ, няма никакъв смисъл. Ние изчезваме като народ със всеки час. Не ден, а час. Само докато сме тук заедно с вас за един час, умират 6 българи. Но не се раждат 6 деца. Ето защо грижата ни за младите. Тези, които са тук да останат в България, а онези, които са навън да се върнат, е първостепенна грижа за българските социалисти. Когато преди месец, може би на конгреса, за пръв път казах, искаме да станем 8 милиона българи и нито един под прага на бедността, нашите опоненти се смяха, иронизираха, подиграваха, защото имат мандатно мислене, мислят само с хоризонт от 4 години, докато управляват какво да открадат. Нямат хоризонт на държавници, които да видят, че народа им изчезва и че трябва да се обединим, за да го спасим. Тогава се смяха, но когато вчера Ердоган каза «Раждайте по 5 деца, за да превземем Европа», никой не се смя. Ето защо, мили млади хора, започваме активна политика с грижа към вас. Млади семейства, които работят и имате деца, които работят и имате деца, ще плащат по-малко данък, с по 50 лева на дете на месец. Когато решите да си купувате жилище и сте в затруднено състояние и вземете кредит, ще ви помогнем като облекчим лихвите. И да не смеят опонентите да ми говорят, че банките нямало да се съгласят. Защото Българската социалистическа партия това вече го е правило. 2009-та младите бяха освободени от тези лихви. И тогава това даде резултат. Така че ще го направим отново за тях. Ако млад предприемач иска да започне собствен бизнес, ще му помогнем като го освободим за 2 години от данък печалба. Пак с едната цел – младите, младите. Задържането им в България и връщането на онези, които са навън. Втората ни голяма болка е бедността и доходите. БСП е правила грешки, безспорно, и в управление, и в опозиция. Но винаги сме били последователни, точни и верни
на социалната идея, на социалната политика, на отношението към доходите на хората. Ето защо. До година ще преизчислим старите пенсии. И отново им казвам, да не говорят, че това е популизъм. 2008 и 2009 сигурно тук има хора, които помнят. БСП е единствената партия, която е преизчислявала стари пенсии. Ние сме доказали, че го можем. Ще го направим отново. Онези, които имат високи доходи, 10 000 нагоре лев, ще плащат 20% данък. За младите вече казвам, облекчението, за да можем да им помогнем. Доходи и бедност е тема наша от години. Изведнъж всички десни влязоха на наш терен. Голяма грешка, казват стратезите и военните. Когато докараш опонента си на свой терен, това вече е половин победа. През декември отричаха всякакво увеличение на доходи. През декември три нощи се бореха. Три пъти нарушиха Конституцията, за да ограничат парите за Българската академия на науките. Сега изведнъж след два месеца всички се надпреварват да вдигат заплати, да дават пари на образование и на наука. Е, кой ще повярва на такива хора? Социалната политика е наша автентична политика. И ние винаги ще продължаваме да я отстояваме и занапред. Част от тази социална политика е здравеопазването. Край на геноцида, ГЕРБ, реформатори, Москов, пръстови отпечатъци, списъци на чакащи и всички експерименти върху здравето на българския народ. Край. Който си плаща здравните осигуровки, ще се лекува без да доплаща. Социално слабия, човека с увреждане, ще ползва социален фонд, който да му помогне да има достъп до здравеопазване. Битовата престъпност в малките населени места, понеже знам, че има и хора от областта, си остава огромен проблем за вас, мили хора. Ще премахнем понятието маловажен случай в наказателния кодекс. За някой може да е маловажно, че са му откраднали покъщнината, зимнината и пенсията. Сигурно за един депутат с голяма заплата това е маловажно. Но за вас не е. Мнозина престъпници, които са го направили, ходят на свобода, защото съществува такова понятие в наказателния кодекс. Маловажен случай. Е, ще го премахнем. И който краде покъщнина, и който краде милиони от обществени поръчки, ще носи наказателна отговорност за тази работа. За да направим всичко това, трябва да се справим с тази паралелна държава, за която ви говоря. С онези обвързаности, с онези фирми, които са обрасли около политическата класа и които се възползват от обществени поръчки, от вашия ресурс, от обществения ресурс, от националните пари за собствено облагодетелстване. Десетина са големите в България, които взимат всички тези обществени поръчки, а малкият и средният бизнес загива. Помогнете ми да се справим с това. Имам решимост и смелост да се изправя срещу тези хора. Но ми трябва вашата помощ и екип, който да стои твърдо до мен. И последно. Българската социалистическа партия, освен честта и достоинството навън, ще ви върне спокойствието, смелостта вътре в страната. Демокрацията ни отне много, но ни даде свобода да имаме лично мнение, да се борим за правата си, когато някой ни ги отнема, да имаме гражданско общество, да имаме свободомислещи хора. Един човек ни отне и това. Той с СМС управлява митници. С СМС диктува на съдебната система какво да се случва. Миналата седмица с СМС уволнява заради свободата Елена Йончева да му каже истината в очите, че управлението му е грабеж за България.
Този човек ни отнес свободата да бъдем хора с мнение, с позиция. Той плаши с уволнение, той плаши с репресии. Ако имаш позиция срещу неговата, не се примирявайте с това. Ще ви върнем достоинството навън, спокойствието и смелостта вътре, да бъдете свободни българи, да бъдем уважавана държава, да бъдем силен народ с солидарност, справедливост, равенство и свобода. Благодаря ви, българи! Разчитаме!